أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज 27 मई है। Днес има 27 май, този ден в Джамат Ахмадия. Хората се познаят с този ден като Йом Хилафат, деня на Хилафат. Всяка година ние през този ден или преди или след деня ние правим тези събрания. Защо ние представяме този въпрос пред нас винаги и на своите потомства и на своите деца, да казваме да мислят за това. Започва този ден 27 май 1908 година стана, когато Бог, както той обещал, благословяйки на Джамат Ахмадия, започва системата на хилафът в Джамат Ахмадия. Бог с обещания Масия алейхиссалату вассалам за развитието на неговия джамат обещал с него и избъдва това обещание в този ден. Обещание Масия алейхиссалату вассалам от дълго време приготвяше на своя джамат за това, че някой човек не излиза, няма спасение от смъртта. Пророците, кога свършват своята работа, Бог също взема на тях към себе си. И много пъти той на джамата каза, че неговото време да се прибира при своя Бог е близо. Но също казваше това блага вест, че в неговия джамат ще има много развитие, ще разпространява в света и от Бога. И Бог, който обещава на него, тези ще наистина ще бъдат. Развитието на джамата с благословието но ще продължава. И няма никой, който може да спира това развитие. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също в един съвет от своето време до крайното време, че до времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам и след него. И той каза как ще продължава системата на хилафа след него. За това пророк саллаллаху алейхи ва саллям в събранието на своите последователи каза: вие ще имате пророчество, пророк ще има, докато Бог ще желае. Че самия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото същество ще бъде пари последователите. Пак едно време ще дойде, когато той ще има смърт и ще започва системата на хилафът. Под системата на пророка, това хилафът, този хилафът, който съвършено
ще върви по стъпките на пророка и след това Бог, когато ще желае, ще спира това благословие. От малко време аз разказах за онези последователи, които участваха в битката Бадър, и за халифите разказах. И през тези дни за Абу Бакр Сидик разияллаху анху разказах. Разказвайки всичките халифи, това става ясно като деня, че всичките и вървейки по стъпките на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и вземайки решение от Корана, те прекарваха своето време като халиф. Това означава на всяка стъпка те подчиняваха системата на пророка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, продължавайки своя свет, каза, че след това, както Бог ще желае, и саре ще идват, които ще дадат вреда. И хората ще имат болка, гледайки на тях, и ще имат проблеми от тях. Този време ще свършва. И както Бог каза, и по-жестоки саре ще идват. И историята гледала тези неща до днес. И тези глави на мусулманите, които нямат връзка с религията, те вършат същите неща със своите хора. Дали те са политици или дали са саре, една група или друга, който има сила, той има сила от света. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че когато ще стане така с властта, и пак милосърдието на Бога ще има сила и той ще свърши тази епоха за жестока. И след това хилафът по стъпките на пророка ще има. Разказвайки това, пророк съвсем мълчи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той каза, ще свърши времето на жестока. Това беше за онези хора, които последния халиф на обещания Масия алейхиссалату вассалам и обещания Мадия, и на неговия бейт ще се правят и ще подчиняват на него с неговото учение. Бог така прави. Ако хората няма да идат по тази система и ще вършат както искат, тогава резултат ще има това. И това има, който мусулманите ще сега гледат. Бог даде им разум и те да се познаят с обещания Масия алейхиссалату вассалам, който е слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. А не отказвайки от него, да вършат, да стават жестоки с джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Това трябва да е ясно, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато мълчи, разказвайки това, че вие ще имате хилафът постъпките на пророка по последно време, то че тази система ще продължава дълго време. Някои хора, не разбирайки няколко неща, казват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям мълчи,
че низам ще свърши бързо, че след обещания Масия алейхи салам, който система има за хилафът, тези хора са грешни. Самия обещания Масия алейхи салам разказва това, че тази система ще продължава. Обещания Масия алейхи салам с него Бог, както е обещал, те ще избъдват. И земя и небето ще свършват, но няма сила никой, който спира обещанията на Бога да бъдат избъднати. Разказвайки, че тази системата на хилафът ще продължава за винаги, зато обещание Масия алейхи салам каза: о моите, казвайки на джамата, каза: о моите приятели, от началото е тази традиция на Бога, че Бог разказва двете сили, че да свършва двете радостта на враговете. Сега няма стане така, че Бог да изостави своя суннат традиция. Затова, както аз разказах, тя ще почина, няма да имате болка и вашите сърца да нямат притеснения, че това е задължително, че вие да гледате втората сила на Бога. Това е добре за вас, защото това ще продължава винаги. Тази система ще продължава до края на света. И тази втората сила няма да дойде, докато аз няма да отида. И когато аз ще отивам, тогава Бог ще изпрати втората сила, която винаги ще бъде с вас. Както в Брания Ахмадия Бог е обещал. Затова неговите тези думи, че това е обещанието на Бога и до втората сила, че хилафът ще продължава при вас за винаги. Такива хора винаги ще има, които ще пазят системата на хилафът. Затова късметливи са от нас онези хора, които с хилафът Ахмадия винаги ще бъдат свързани. И на своите потомства ще посветват за това. И не късметливи са онези хора, които на хилафът Ахмадия казват, че това ще продължава до едно време. Или така мислят. Такива хора за винаги няма да имат успех никога. Както историята на джамата разказва на нас, че врагове, които имаха в първия халиф, по времето на първия халиф и по времето на избиране на втория халиф, те нямаха успех. Обещания Масия алейхи салам, хилафът ще продължава за винаги, каза, разказвайки тази тема, че това обещание, че хилафът ще бъде вечно, не е за моето същество, то е за вас, както Бог каза, че аз на този джумаат, които са твоите последователи, те ще имат победа над другите до крайния света. И задължително ще дойде време, когато аз ще отдалечавам от вас. След това ще бъдва обещанието на Бога. Бог много е лоялен, Бог с нас. Той ще покаже всичките неща, както той обещал. Те са крайното време на света и много изпитания има. Проблеми има, които ще идват. Но задължително този свет ще продължава, докато да не сбъдват тези неща, за които Бог е дал вест. И сега има много неща, има много обещания, има, които ще сбъдват с него. Каза: аз съм една сила от Бога и аз съм от Бога и след мен
ще има другите хора, които ще имат другата сила от Бога. Затова Бог за втората сила на исляма, както той е обещал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, за който Бог каза, че избъдват. Те иншаллах таала ще избъдват. Тези обещания ще избъдват. И победата на исляма джамаат ще гледа иншаллах таала. Развитието на джамаата джамаат ще гледа иншаллах таала. Онези хора, които бъдат свързани с хилафът, те ще получават благословите на Бога. Джамаат Ахмадия ще има развитие в света. И така обещания Масия алейхиссалату вассалам каза. Затова той каза за своя джамаат, че това е традиция на Бога. И от когато той е създал на човека на земя, винаги той показва своята сила така, че той помага на своите пророци и им дава сила, както каза Бог каза, катабаллаху лаглибанна ва русули. И победа означава, че както пророците така искат, че да има сила на света на Бога, и така и Бог със своите сили показва истината на пророците. И както те искат да разпространяват истина в света, и с техните ръце това избъдва. Но съвършено не става по техните ръце, показва другата ръка на своята сила и така прави. И тези сели, които не са избъднати, те са съвършени чрез тази втората сила. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам така предсказва тези, както каза, те ще бъдат избъднати. И след него, който има системата на хилафът, това ще избъдва иншаллах. Бог ще даде развитие на джамаата и сега дава. Той сам показва истината на хората и ги свързва с хилафът. Това не е работата на човешка работа. Хората на джамаата и халифа така ги свързва с един на друг, където няма друг пример в света. Така. Това не е силата на човешка сила, а не само това. Не само свързва тези сърца с хилафът, които са преди Ахмади, и също свързва сърцата на тези хора, които сами участваха в Ахмадия джамаат, които са нови, които нямат пълно възпитание. Това е само работата на Бога. Това тази предаността след байт показва се обещания Месия. И тези хора да избъдват мисията на обещания Месия алейхиссалам, и те така свързват с хилафът Ахмадия също, както са обещания Месия. И сега показват първия халиф, както правиха неговия байт. Това беше, ако не беше помощта на Бога, това какво беше? И само няколко лицемери хора, които винаги има в джамаата, които имаха да дадат живота си за хилафът, винаги бяха и лицемерите. Той много ги ядосва и те останаха на своето място. Те нямаха сила да вдигат главите си. И след това, по времето на втория халиф, и въпреки тези хора вдигнаха шум, който по времето на първия халиф,
и бяха лицемери. Те бяха срещу джумата и хилафът, но за Мирза Махмуд Ахмад Сахиб правиха бейт на втория халиф. Въпреки тези дугаха много шум и бунт, но след това хората гледаха, че хората, които правиха бейт, колко бързо има развитие на джамата. Мишен хаус, джамиите имаха света, литература публикуваха тази работа, за който обещания Масия алейхи салам дойде. Тези работи напредваха и по времето на третия халиф Бог, въпреки това, че имаше много малко време и много силно нападнаха на джамата, но Бог дал развитие на джамата. И онези хора, които искаха джамат да има глад, те бяха унищожени от Бога. И в четвърти халиф имаше повече развитие и гледахме как Бог помага на своя халиф. За разпространяването на исляма имаха новите начини. Онези хора, които искаха да режат ръцете на халифа, техните ръце Бог режи. И техните тела бяха във въздуха на парчета. Но развитието за халифа, развитието МТА стана, когато във всяка къща има съобщението на джамата. Това е напредване към обещанията на Бога, ще избъдват, които за джамата. Това е един пример. И това е нещо, ако някой разбира. Ако той не гледа, те са как избъдват обещанията на Бога. И в петия халиф също Бог помага на система на хилафът в МТА и развитие за разпространяването на исляма в света и да избъдва мисията на обещания Масия алейхи салам и много новите пътища Бог дал, а не само един. Сега 7-8 канали има за МТА, в различните езици има, в различните езици. Различните програми имат преводи. В къщите на света, където преди нямаше МТА, там пристига МТА и в техните местни език, от тези държави и тези места и Ахмадият, че истинския ислям за това обещание пристига там, чрез който хиляди хора приеха Ахмадия джамат. И след това Бог и МТА и радио програми. Самия той напътства на хора чрез сънищата и чрез литературата. И те приеха съобщението на Ахмадия джамат. Ние когато гледаме историята на Ахмадия джамат, ние знаем, че как някои хора самия на обещания Масия алейхи салам, как те приеха на него и в негото епоха Бог ги напътства към него. И същата продължава по първия халиф. Бог самия напътстваше на хората и след това добрите хора и влязоха в джамат Ахмадия. След това по втория халиф има много такива случаи от старите семейства. Тези традиции продължават. Те как Бог на техните дядовци дал възможността да приемат истината. И по времето на третия халиф същото стана и в четвъртия халиф от Бога. И Бог напътстваше към джамат Ахмадия. Тези всички неща, чрез всички неща избъдват обещанията на Бога,
който той прави с обещания Масия алейхиссалам, Бог, който прави. И за времето на всеки халиф джамат има повече развитие. В петия хилафът Бог така отнася с джамата. Бог отваря новите пътища за проповед и на сърцата на хора да приемат с обещанието на обещания Масия алейхиссалам, който е с обещанието на исляма, да го слушат и да приемат. И Бог така помага. Има такива събития, случки, които показват, че това е само от Бога. Иначе с човешките сили никога хората не приемат така. Няколко събития ви разказвам, как Бог на сърцата на хора към исляма и Ахмадият и ги дава сила и на истината на хилафата Ахмадия и разказва на тях, показва на тях и как той сложи и обеща към хилафата в сърцата на хора. Гини Бисау е един държава в Африка, далечно място. Там един християнин беше Абдулла Сахиб. Той каза, преди няколко време той гледа сън. Един човек има, който има бяла брада и той има чалма и той произнася реч пред хората и хората мълчайки слушат неговия реч. И той както произнася реч и като обикновен, като просто беше и различно от нашите хора. Когато той се събуди, той не разбра нищо. Той забрави. След няколко пак той гледа същия сън. И така той помни това лице. На третия път той пак гледа сън, същия сън. Но той опитваше да знае, че кой е този човек, но нямаше откъде да познава. Един ден веднъж до село има един град, Фарин. Той отиде в нашата джамия. Беше петък. Хората слушаха моята петъчен проповед на МТА. Той каза, гледайки на мен, той пита, че кой е този човек, който произнася проповед. Той каза, той е нашия халиф. Че той мълчи за това и слуша проповед. И след петък, пред всичките хора, след той се моли с намаз, свършвайки намаз, той стана и каза, аз приемам исляма. И каза, че 3 пъти показва този човек в съня и това действа на моята душа. И от дълго време търсих на него. Днес веднъж дойдох тук в джамия и гледах на вашия халиф. Същия лице, който гледах в съня. И така гледах, че хора мълчайки слушат неговия реч. И аз влизам в Ислам Ахмадия джамат. Едно далечно място и така Бог показва правия път. Той гледа сън и пак прави Бог такава нещо, че той гледа на същото нещо. Някои хора казват, защо не става с нас така? Това е благословието на Бога. Накъде той иска напътства, но за това трябва да е човек да добър и да се напредва пред Бога. Наистина Бог има няколко, има при добрина при него, че Бог така напътства на него. И след това Амир Сахиб Гамбия пише, там има една жена, сестра Фатър, госпожа Фатър. Тя е 60 годишна. Тя каза в нашето място.
дойдоха една група от мусулманите и срещу джамата говориха, че Ахмади са неверници. Те няма да влизат в рая никога и няма да отнася с тях добро. И хората приеха от селото на тях, на тази яника, тия притеснява и тия се моли пред Бога. След няколко дни тия гледа в съня, че няколко група от исляма, които идваха в това село, техните очи, те имат като звезди, те имат Корана в ръцете, но те казват, че те не могат да гледат на какво пише на Корана. Така те вдигнаха шум, че Бог ги прави слепи и така те нямат бизнеса си и са унищожени. Тия каза, че аз също гледах в съня. Хората на тази група, те искат да вземат, дадат ръце на халифа на джамата, но нямат успех. И казват те, че Ахмадия е истинска джамат, но ако ние ще приемаме, нашите последователи няма да станат с нас. Тази жена каза този син на своето семейство в Африка, че те нямат развитие. Те също тълкуваха, както очите бяха като заведи, но не знаеха какво пише на Корана. Това означава, че те не са свързани с истината. Такива събития става и така Бог дава сила, че хората приемат Ахмадия джамат. Това показва, че Бог от своята сила показва тези видения на хората. Гватемала, Саут Африка, Америка. Тук има наша джамия. 250 до бордер на Мексико, Сан Маркос. Оттам има една жена, госпожа Вирен Сека Сайба. Тя гледа преди 10 години един човек дойде в съня, каза, че истинското пътища е в исляма, да рецитира и Корана. То тя каза, че аз не знам как да рецитирам Корана. Този човек каза, ти можеш да четеш. Сутрин той разказва своя сън на мъж и баща каза, че ислям е религията на тероризма. Те бяха всичките християни. Тя каза, че аз нямах спокойствие. Аз по интернет търсих за исляма и от интернет учих за исляма. Един в пазара вървих. Една жена с хиджаб се срещна. Гледах и хиджаб, тя се срещна с нея и пита, че как носиш такава носия. Тя каза, съм мусулманка. С нея тя има връзка. И тя разказва за исляма. Тази жена беше Ахмадийка. Тя каза, че слушайки учението на исляма правих бейт, но семейството не бяха съгласни. Те обвиняваха, когато искаха. Тя каза, аз нямах сила да им дам отговор. И казах на нея, те елате при нас и ще събирам на всички роднини, дайте отговори на тези въпроси. И ние имахме такива много програми. Тя не само прави бейт, но също тя проповядваше на своите приятели. Тя се събира и също дава рефрешмент, храна, раздава. Нейният един син, който учи в университета последна година, той също прави бейт. И тя толкова има сила, че по интернет тя самия учи Корана
и много глави наизуст я знае и слушайки аудио на своя език, тя не почне да пише Коран. Целият Коран тя пише своите ръце, Амир Сахиб каза. Когато отидох там, гледах нейния ноутбук, целият Коран тя пише със своите ръце. И сега пише и учи на арабски език. Така Бог, а не съм с добрите хора ги влиза в Джамат Ахмадия, но след него, които обещания бяха, ги избъдва в Индонезия, едно далечно място. Там проповядваха на един младия човек, който прави бейт. Садър Джамайт каза, господин Нур, че аз му дадох няколко книги преди да се връща и няколко лифлети дадох на него, когато пристигнал дома, неговия баща. Гледайки каза, че кой има тази снимка. Момчето отговори, че тази снимка на имам Махди. През нощта гледайки сън, че имам Махди е дошъл. Затова и преди знаех за Джамат Ахмадия, справих бейт. Баща му каза, аз искам да правя бейт. Така Бог влиза хората в Джамат Ахмадия, Буркина Фасо. Молам Азила Крим. В нашия има един гражданин, господин Хамид. Винаги слушаше радио. Имаше връзка с джамата. Даваше данък закат понякога. Понякога постоянно даваше. Но когато казахме, че прави бейт, не правеше бейт. В тарикеди той даваше. Или в садкат. Той даваше данък закат. Даваше пари по пътя в Гана. Гледах много хора идвайки, когато бях там. Данък закат, земеделците дават духа на нас. Ако не ще дадем на нашите ходжа, те ще ядат и джамаат ще използва нас правилното място. Там хората дават. Един ден той гледа в съня. Има събрание, където хората и в стените, вътре в стените сядат и някой навън има. Всички Ахмади са вътре в стените и аз казвам, съм с тях. Аз искам да влизам и казвам, че само онези могат да влизат, които правят бейт и вие не правите бейт, затова ти не можеш да влизаш вътре. И следващия ден той прави бейт след този сън. Човешките сили не можаха да той да влиза в джамата, но той беше добър човек. Бог и помага на него. Бог искаше да го пази, зато това така напътства на него. И това е отговор за тези хора, които казват, че ние не гледаме сън. Първо да станат добри хора и да се молят, да имат чистите сърца, тогава Бог ще напътства. Мали един господин има, Мохамед Коне. Той слуша радио на джамата и слуша на думите на хора. След това той продължава да се моли, че Бог да му показва правия път. И след това той на сън гледа на един човек, който казваше, всеки човек се влиза в джамата сега или късно. Това е решението на Бога, съдбата на Бога. И обещание, има обещание с обещание Масия алейхи салату ва салам, че благословите на джамат, на хилафът и така ще мисията избъдва мисията на обещание Масия алейхи салату ва салам и така той прави бейт. Гини Бисао
мисионер пише, че ние имаме нов Ахмади Усман, господин Усман. Той знае, че неговите роднини приемат Ахмадия джамаат. Се събирайки няколко ходжи, той отива там да стане срещу джамаат Ахмадия. Нашия молим каза, че вие може да правите така, ние няма да спираме, но слушайте нашето съобщение. И какво да искате, може да се знание. Ходжите отказваха да слуша съобщението, но Усман Сахиб прие нашата покана и слуша съобщението на джамата. И за обещание Масия алейхи салам разказаха, този ден беше петък, той дойде. И там по МТА беше моя проповед. Ние му казахме, ако имате време, слушайте този проповед. Той каза, че за малко време ще гледам, но когато започва да слуша проповед, той забравил, че колко време има. И целият хутба той слуша. След това той каза, че Ахмадия джамаат не стане да неверник, както слушах, че вашия халиф разказва живота на последовател на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И никой неверник така да върши. И така той свърши враждебност на джамата и след малко време със своето семейство той влиза в джамата Ахмадия. А не само той влиза, също проповядва и дава данъци, данъка закат постоянно. Това как действа проповедите на петите проповеди, които Бог сложи в сърцата на хората. Конго Киншаса, там локален мисионер каза, че в едно време хората проповядваха, ние проповядвахме и неахмадите станаха срещу нас. След 3 месеца от тези враговете един Усман каза, че аз искам да вляза в цялото семейство в джамаат Ахмадия. Той каза, един ден моя жена гледаше сетрата канал, ние гледахме Ахмадия и тя знаеше, че аз не харесвам Ахмадия джамаат, тя вика на мен. И когато иска да говоря срещу джамата, моята жена каза, първо слушайки програма, след това казвай. На Ахмадия беше моя проповед. Слушайки моя проповед, аз имах доверие, че този звук, който има в моите уши, това е картината на исляма. И слушайки на халиф, аз нямах съмнение, че джамаат е истинския джамаат. Това не е сила на моето същество, но Бог чрез халифа избъдва мисията на обещания Масия алейхи салам. Те са благословите на Бога. Така показва Бог своите благословия. Гени Басао, Мубалик инчарж каза, че едно село те проповядваха. Много хора приеха Ахмадия джамаат. 4 семейства отказваха да приемат джамаат Ахмадия. Когато нашия отиде да има МТА там, Молим Сахиб, на всичките семейства, които отказваха, ги покани в джамията. Каза, че имаме муслим канал, гледайте. Сега снимка ще има на обещания Масия алейхи салам и на халиф. Каза, когато инсталацията свърши и след молитвата, пак ТВ, когато гледаха, тогава и беше моя проповед по МТА. Не Ахмади хора внимателно слушаха моя проповед и внимателно гледаха. На английски беше превод. Молим каза, че аз ще мога да преведа. Те каза, че аз не разбирам, но кълня се името на Бога, че този човек не може да лъже. Ако той е халиф на джамаат Ахмадия, тогава джамаат е истинския джамаат. Те веднага приеха джамаат Ахмадия. От Мали молим пише. Един човек дойде в Киншаса
Mission House и каза, че постоянно слушам радио. Той е изпълни Бет Фарм. Той беше учен човек, каза, ако има на френски език литература, аз искам да чета и ще дам на своите приятели. Молям на него. И книгата, лекциите за и моята книга, която дал превод на тази книга, Мир и световните кризи. Когато отвори книгата, гледа моята снимка и той започва да плаче. И каза, че преди бях в Гамун и търсих от Бога правия път. Тогава много пъти гледах на халифа в съня. Аз не знаех, че кой е този човек. Днес разбрах, че Бог е приел моята молитва и той напътства на мен. Госпожа Насма от Рабия, преди 9 години до Бет, първия път гледах снимка на обещания Масия алейхи салам и каза, на снимката каза, тия араб, преди каза, разказахте за един син, който така пише писмо с няколко правики линии на лист, че Азур аз ви обичам, че децата не лъжат. И това действаше на моето сърце. И така тия прави Бет. След малко време тя каза, но гледайки на снимка на обещания се каза, че показвате, вие сте добър човек и не може да лъжете, но въпреки това аз няма да казвам, че вие сте истинския пророк, че Бог ви не правил. Бог ви е правил пророк. След това 2 години четох. Първи 2016 година прави Бет, но за хилафът имах съмнения. И дявол ми казваше, че как да дам своя живот на такъв човек, да пиша писмо, да разказвам своето положение, каква полза има от хилафът. Но това съмнение, хилафът е раждия и низам хилафът и подчинение, четейки тези 2 книги, имах всичките отговори за моите въпроси. След това написах писмо и когато дойде отговор и свърши това съмнение. Свършиха за винаги. Имах доверие, че хилафът наистина върви по стъпките на обещания Масия алейхи салам. Тя пише, този обич, който Бог сложи в сърцето, той със сила сложи. И не знаем, че защо става така. Затова много Ахмади има силния обич към обещания Масия алейхи салам и също с неговите халиф като децата. Преди Бет ние нямахме такъв обич. Найджерия, нашия секретар Мишри каза, че в един събрание, къде имаха въпроси отговор, хората говориха, че на децата с името на техните баща и техните фамилийните имена, с тях да ги извикаме. Това казаха от Корана и учението, че да ги викате с името на техните бащи. Няколко Ахмади и нови Ахмади нямаха спокойствие, но след 2 дни, когато вие казахте за последователи, разказвайки за Зайд бин Сабит, и каза, че Хазрат Зайд, хората казаха на Зайд бин Мухаммад, да заповед, че помните на него с името на неговия баща. Целият джамат и тези хора много се радваха, че преди 2 години така говориха и така халифа напътства на нас. Някои хора мислиха, през тези дни мисионер в тези 2 дни, може би написа на халифа. Той каза, че аз не казах на халифа. Каза, много се радвахме, че Бог самия дал отговор на нашия въпрос,
и радвайки един голям богат човек купи голям телевизия да гледаме амтия и там да има където са жени и където жени сядат и те също да гледат на халифа и да имат благословията на халифът, че халифът говори в сърцата на хората в тези далечните места, в различните места, държави, народи, потомства. И кой прави такава връзка с халифът? То е само с помощта на Бога. Иначе човешките сили не могат да вършат това. От Норвей и Грифан госпожа каза, че всеки истински Ахмади казва, нашия халиф е в нашите очи, в нашите сърце. Ние се молим за него. Ние имаме само това, че халиф да се радва от нас. Той е казал в своите проповеди, как последователи, вземайки и стрели на своите тела, пазиха на пророк. И аз имам сълзи в моите очи. Мисля, че ако аз бях в такава време, какво щях да върша? Тя е от Арабия, арабска. Дали така ще върша? Се моля, че нека Бог да им даде възможността, че като тези последователи на хилафът и на халифа да дадем, жетвайки своя живот, деца и пари. И от много години се моля, вашите всичките проблеми и Бог да напуска на своите ангели, които помагат на вас. Това е предаността, която Бог сложи в сърцата на хората, иншаллах таала, до страшния съд. И тези хора, които напредват в връзка с джамата, и такива хора Бог ще даде на обещания Месия алейхиссалам и на халифът. Съветските хора не могат да мислят. В Германия един арабин прави бейт. Значи, защо ти стана Ахмади, Кадиани? Този е новия на Ахмад. Че той вие сте 100 араби сте тук. Вие не сте съгласни на едно нещо. Джамат Ахмадия има един имам и целият джамат сяда и става на неговите стъпки и там има беркат. И вие какви атрибути има да съм с вас и да оставя на джамат Ахмадия? И докато всеки Ахмади ще бъде свързан с халифът, той ще получава благословиите на Бога. Затова ние да правим своите дела под учението на Бога. Тогава това благословие ще да ползва. Това е обещанието на Бога. Онези хора, които вярвайки своите дела под заповедите на Бога ще вършат, те ще получават благословиите на халифът. Че ние вярвайки свършено в Бога, да се молим пред Него и нашето всяко дело да търси радостта на Бога. Тогава ние ще имаме това благословие. Обещание Месия алейхиссалам каза в Корана, Бог с вяра каза, че да върши добрини. Добра дело е това, където всичко село е истина. Ако един човек има в семейство, което върши добрини, Бог пази цялото семейство и къща. От вас, ако няма добрини има, само вярване няма да даде полза. Затова ние трябва да гледаме себе си и да не нападне дявол на нас. Бог на нашите прадедовци даде възможността, те приеха на обещания Месия алейхиссалам и дал. Това е благословението Бога. Това да продължава. Ние постоянно да имаме развитие на своята вера и да пазим своята вера. Че от нас всеки да има част от това благословие, за което пророк саллаллаху алейхи ва саллям е предсказал. И за това обещание Бог е дал това обещание с обещание Месия алейхиссалам, че системата на халифът. За това ние трябва да гледаме себе си, че доколкото ние сме свързани с халифът, че ние да единството на Бога, ставайки един,
да разпространяваме съвета. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на едно място да се радвате с благи вести, че сега това поле е празно, чрез което ще имате близостта на Бога. Всеки народ обича на света и за това нещо, с което Бог се радва, хората не мислят за това. Те не се обръщат към Бога, тези светските хора. Онези хора, които искат да влязат с всичките си усилия с това, в тази врата, те имат възможността да показват своите атрибути и да имат награди от Бога. Да не мислите, че Бог ще ви изостави. Вие сте едно семо, което Бог самия сади в земята. Бог каза, това зърно ще разпространява и колонии ще имат навсякъде стане едно силно дърво. Каза, че Бог каза на мен, че да съобщава на своя джамат, че онези хора, които вярваха, такава вяра, че нямат съветските неща. Тази вяра е чиста от измами или семерие. Тази вяра, която има свършено подчинение. Тези хора са, на които Бог обича ги. Бог каза, техните стъпки са истинските стъпки. Тези всички неща Бог обещание Месия каза в Рисала ал-Васият, където той дал блага вест, че халафът ще продължава. Неговите думи ни обръща внимание, че всеки Ахмади с халафът да има силна връзка и те се изпълнява своя бед, който ще получава това място. Когато така ще стане, тогава днес ще изпълняваме Йоме Халафът, деня на Халафът. Нека Бог да даде на всичките, че те да изпълняват задължението на байт с Халафът и да получават благословието на Бога. Днес има един Игана джамат, прави свое годишно събрание за 3 дни. И 2 дни ще има 27-28 и Бустания ще има. Освен това, в селя има 112 центри. Там има 5 големи центрове. И аудио и видео чрез това те ще има връзка. Ганаджим февруари 1921 година започва. Мулана Абдул Рахим Найер разила таланху от Лондон пътувайки пристигна в Гана. Миналата година Гана джамаат има 100 годишно програма за COVID. Те не можаха да правят това програма и 22 и 23 година да продължат тези програми. Бог да ги благослови това събрание и на всичките Ахмеди да предва в предаността. И Гамбия също има годишно събрание за един ден. Нека Бог да благослови това годишно събрание също. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر